какъв е лидера, какъв трябва да бъде и какви качества да притежава. Затова ще ви кажа няколко мита за лидерството. Винаги, когато стигнем до този разговор с моите клиенти, подготовката за лидер, аз сега не мога да го предложа, е краткият отговор, който чувам от среща. Тоест, изкачвайки се на върха, ти автоматично ще получиш пагоните на лидера. Само че технологията е съвсем различна. Мястото на върха не те прави лидер. Когато получиш позицията, ти вече трябва да притежаваш лидерски качества. Доброто лидерство се учи в окопите. Това е процес, който се гради цял живот. Добре е да започнеш по-рано да се учиш за лидер, да учиш какво е да си лидер, как да се държиш като лидер, какви послания като лидер да излъчиш, така че хората да виждат в тебе водач, обединяваща фигура и да те следват, да ти се възхищават, ти да имаш безкрайно влияние върху тях и тяхния живот. И това да го правиш, когато залозите са малки, а рисковете ниски. Колкото по-рано изградите умения, навици и усвоите мислите на лидера, навиците на лидера и уменията на лидерите, толкова после ще ви е по-лесно да се справяте с всичко, което носи една лидерска позиция. В спортове като хандбала, баскетбола има едно простичко правило. Когато се открие възможност за стрелба, вече е късно. Обикновено лидерския пост е спечелен с доверие на кредит. Хората не знаят какви дарби, заложби, умения като лидер вие ще разгърнете. Дава ви се шанс. Постът не прави лидера. Мита за опита на лидера. Достатъчно е да си лидер, да имаш лидерски качества, да умееш да говориш, да вдъхновяваш, да убеждаваш хората да те следват. Не е така. Ако ти не познаваш организацията, ако ти не познаваш механизмите, по които тя работи, вие най-вероятно ще се озовете в ситуация на човек, който е попаднал на грешното място в грешното време. Това го казвам, това се среща изключително често в политиката. Кандидатират се, преди това загряват по тъчлинията, критикуват, съветват, изказват различни мнения и гледни точки и в един момент чудото се случва и тогава те заемат мястото на този, срещу когото до този момент са били обърнати. Критикували са къде конструктивно, къде не. И ето тук нещата обаче не се получават, защото не познавайки вътрешността на организацията, начина по който тя работи. Това е един организъм. Ако ти не познаваш всички малки клетки, бурмички, машинки в него, на теб ще ти е много трудно. И ти няма да си лидера в тази община. Лидери ще има на всеки етаж в сградата, лидери ще има извън сградата. Лидер дори ще бъде твоя опонент, водейки те с опита си и с създаденото преди теб. Тоест, ако се стремите към някаква лидерска позиция, добре е много внимателно да наберете информация за това, какво се случва вътре в организацията, която искате да оглавите, на която искате да сте лидер. Пак повтарям, поста не прави лидера. Или казвате, не, аз като стана и ще се науча. Късно е вече. Късно е за стрелба, както ви казах в спорта. Нали? Открива се възможност, но късно е за стрелба. В окопите се учи това.
Много от хората смятат, че лидерите са свободни, че имат по много от всичко, че правят каквото си искат, че нямат никакво ограничение, че разполагат с безкрайна свобода. Това нещо аз наричам чиста фантазия. Искам да си представите пирамида, такава каквато лежи на основата си, класическа, и най-отгоре на върха може да напишете права. Това са правата на лидера в една организация. Така, същата пирамида, сега си я представете обратно, стъпила на острия си връх и отгоре на плоската страна, голямото нещо, нали? Искам да си го визуализирате това. Затова правя този урок по този начин, като аудиоурок, за да може повече да работи подсъзнанието ви, бекграунда на вашата мисъл. Значи визуализирайте си тази пирамида и отгоре над нея може да видите един ярко светещ надпис с вау ефект, на който пише отговорности. Това е пирамидата на отговорностите. Колкото повече тя се отваря нагоре, толкова по-големи са отговорностите и този, който води организацията, този, който е приел да бъде лидер. Лидер в компания, в организация, в фирма, той носи на гърба си отговорност за всичко и всички, които са под него до точката, която е стъпила на здрава почва. Как се излиза от ситуация като тази? Правите екип от лидери. От вас като лидер се очаква, освен да мислите като лидер, да се държите като лидер, да говорите като лидер, да имате и онова почти магично свойство, онази сила, нали, суперсила, да откривате себеподобни хора, които притежават лидерски качества, които също като вас вдъхновяват, които също като вас водят, които също като вас носят отговорност, като вас работят много, като вас не се страхуват да експериментират и като вас искат да създадат себе си като един успешен, добре опакован продукт с огромна стойност.